Здравейте, приятели! Днес ще ви приготвим класически бургер де Рома. Слагаме олиото. Телешки бургер, истински телешки бургери, 100%. Запечаткаме от двете страни. След като запечатахме бургера, слагаме в конвектмата за 6 минутки, за да стане бургера по-сочен и по-крехък. Сега слагаме бекончето да се изпече. Още 2 минути сме готови. Слагаме ирландския чедър върху бургера. Пипетката започваме вече да я гарнираме. Сос де Рома, това е нашия специален сос. Микс салатка. Маринован лук. Матки. И чакаме вече бургера. Нашата пак специална поправка. Слагаме картофци. Само колко е сочен бургера. Ей, сега ще изкажа. Класически сочен бургер.